Добре се получи. Много е хубаво, този бургер наистина. Айде в тест. Ай. Ето ни един месец по-късно, 10 кг по-леки, но с 10 000 харесвания повече. Много се радваме и ви благодарим, че харесахте първия ни клип с Хари, в който готвим. И клипа получи толкова много лайкове и толкова много гледания, така че продължаваме напред със следващия. В този епизод ще подготвим световно признат по-скоро специалитет. Нещо, което всеки яде, всеки си мечтая да яде и всеки, който не го е ял, също иска да го яде постоянно. Специалитетът, който всеки момент очакваме да бъде приет в българската традиционна национална кухня, което се яде за закуска, за обяд, за вечеря, за следобедна закуска, за десерт. Ядеш го преди дискотека, след дискотека, може и по време на дискотека. Ядеш го кога? На училище, преди училище, след училище, по време на училище. А именно дюнер. Ето ни вече на мястото, където ще се случи магията с тези вкусни дюнерчета. Но не забравяйте, преди да започнем да готвим, ако клипът събере 5000 харесвания отново, ще продължим с нашите готини, лесни, интересни рецепти, които вие харесвате. И също не забравяйте да се абонирате за нашия канал, за да не изпуснете бъдещите интересни видеа. За да приготвим тези вкусни дюнерчета, ще са ни нужни. В случая ние сме взели арабски хляб, арабски питки. Вие може да си вземете тортили или пшенични питки, който каквото му харесва. На второ място, но не по важност, е задължително да имаме нашето пилешко месце, мариновано, картофки, които ще изпържим, да добавим към дюнера, червен лук, бял лук, който каквото иска, може и без лук, в случай ние ще си направим с лук. За гарнитура към дюнерчето, вътре в него ще сложим айсберг, салат айсберг, краставичка и домат. Като за чесновия сос, който ние ще направим отново наш, ще са ни нужни майонеза, кисело мляко и чесън. Обелихме, измихме и нарязахме картофите и ги сложихме да се пържат. След като картофите вече се пържат, е ред да сложим и маринованото пилешко. Пилешкото и последните картофи вече са готови. Постарахме се да ги сготвим едновременно, за да са еднакво топли и да не са пристояли. Питките сме ги запекли съвсем леко, за да са топлички, и нарязваме месото върху тях, за да може да си отпусне сока. След като вече сме сложили месото в питките, е ред на домашно приготвения чеснов сос. И добавяме другите продукти един по един, като започваме с домат. Слагаме и краставичка, може да е прясна, може да е кисела. Добавяме и червен лук по вкус, но специално червен лук за мен придава доста свежест на самия дюнер. Добавяме и айсберга, може да е накъсан на по-едро, може да е нарязан на по-дребно. Посоляваме картофите майсторски. Слагаме картофките си на дюнера. Съветът ни е да сложите
по-малко продукти, понеже ние малко прекалихме. Дюнерите са готови, но сега идва най-трудната част да видим как ще ги сгънем. Защото, не знам, малко тъй много неща станаха. Да, малко... Абе, като има да има. Като има да... Тъй, че... Те. Сега, ще се захванем ние с... Седи маст. Ще стане като тако. Те. Че малко трябва да натисна и тук. Малко сме го И нищо не прави. Те, значи, първо трябва имаш отдолу, аз ти което гледах. Кое? Събери всичко по средата. Ти се опитвам. Че моето бяга навсякъде. И така трябва да го... Отдолу. Да го подканиш. Ето не. За да не ти изпада и изтича всичко. Ще направим туториал, ако трябва. Така. И сега трябва един вид да го завиеш отстрани. Да го завия. Ами, да. Не завим го. Оле, не, моето малко избяга тук. Добре, знаете ли? Добре, почти се получи. Добре, твоето е доста по-добре от моето. И го моето. Еми така с дюнери правни. Като не ти става сакото, ама се опитваш да го сложиш. Така с дюнери правни, опа. Те че следва теста, който ще е на няколко хапки. Да кажем, че се получи. Получило се е Самото просто... сгъване. Питките са една идея по-мънче. Добре, ще се опитам. Оле, моя почна изтича. Добре, моята първа хапка в кавички. Да, е, ясно. Естествено. Да. Успях доста неща да хвана. Мисля, че всичко хванах в една хапка, освен на краставицата. А те са малко по-надолу. Не мисля, че мога да кажа нещо лошо. Наистина. Много и свежо. Но Супер. не е такова мазно, нали, като дюнерите, които отиват някъде да се вземете. Нали, домашни дюнери, вие си го правите както искате, нали, ви покажем нашата рецепта. Да, реално може да не пържите картофи, Да. да е с във фурната. Има и варианти във фурната да се Да, направят. има всякакви варианти. Това е нашия начин, но вие може да си направите рецептата, нали, по ваш вкус. Вие може да не искате лук или честно. Може да сложите зеле. Представи се, ако бяхме сложили зеле на това нещо, мали, никакъв шанс да го затворя. Аз стоя на Доди, че ние тук направихме дюнер бокс. Наука. Виж как променя вкуса си. Ето да ви покажа отблизо как изглежда на всичките неща. Много добре, особено краставицата и айсберга и доматото искам да кажа също. Те добавят свежест, както ви кажете. Сосчето и много лекичко, не мазничко, с което много мразя мазни неща. Както и месото, смисъл, не сме Да, и слагали месото, мазнина. да. Много свежичко, както трябва да се ухапнете, да се не кажете, че са някакви много ми мазно гадно или някакви там газове да получавате. Аз съм много впечатлен от шеф Доби, ето тук до мене. За пореден път успяхме да не запалим кухнята. Оцеля и този път. Вече в коментарите с ръчица и ръкопляскане за шеф Доби. Вече те трябва да викат. Както на дюнер джинците викат, за тебе шеф. За тебе шеф. Да, шефе. Отваряме верига ресторанти скоро. Бургери, дюнери и ще на следващия епизод какво ще направим. Постарахме се наистина. Не бях правил такива дюнери доста време. Правил съм един път. Реално. Пробвайте ги, дайте мнение. Ако си ги направите вкъщи, пратете снимки в Инстаграм. Напишете в коментарите на Инстаграм, дали са ви харесвали, дали не са ви харесвали. Ние ще си дойдем дюнерчетата и после ще се включим отново за вас. За утрото най-вероятно и да кажем като крайно наше мнение. Хапнахме тия хубави вкусни дюнерчета. Много добре си я получи. Много ще добре. признаш, нали? Да. Шеф Доби, аз кой ви казах? Шефа. Шефа. Шефа на дюнерите. И на бургери. И на бургерите, да. Ако на вас ви е харесал клипа, харесайте, коментирайте. Също ако сте пробвали дюнери да си правите вкъщи, пратете по една снимка в Инстаграм. Инстаграм е долу в описанието. Да, под в описанието ще ги видите. Ако искате още подобни видеа, в които готвим и ядем, съберете 5000 харесвания на това видео и го правим рано, ще качваме още такива видеа, в които готвим и ядем, как се казва вече. Също така не забравяйте да се абонирате, за да не изпускате бъдещите видеа. Благодаря ви, че гледахте и до следващото видео. На фитнес? Да, сега е време за фитнес.